Тя прекарва по-голямата част от живота си в света на науката, изследвайки гени, стволови клетки и некодираща РНК, преподавайки молекулярна биология и публикувайки в международни списания. Но през 2005 година нещо в нея се променя. Тя посещава обществен център в родния си град и вижда деца, които гледат към рафтове, празни рафтове. Няма книги. Няма истории. Тези деца никога не са изпитвали радостта от това да чуят история, прочетена на глас. В този момент тя осъзнава нещо важно. Докато в лабораторията изучава генетични кодове, в обществото се разпада друг код – любовта към четенето. Затова през 2006 година тя решава да действа. Основава инициативата We Love Reading – ние обичаме да четем. Идеята е проста – да се внесат книги в сърцето на общностите и да се обучат местни хора, често майки, които никога не са се възприемали като учители да четат истории на глас с топлота, енергия и въображение. Тя вярва, че не е нужна диплома по педагогика, за да се разпали любовта към книгите. Нужни са страст, емпатия и смелост да се започне. И това проработва. Деца, които преди са били мълчаливи, започват да се усмихват, да говорят, да мечтаят. Те започват да си препоръчват книги, да организират малки четения и дори сами да стават разказвачи. Още от самото начало тя изгражда тази инициатива едновременно със сърцето си и с научния си ум. Създава модел, базиран на изследвания с обучения, ръководства за книги и начини да се измерват не само грамотността, но и емпатията, увереността и лидерството. Защото когато едно дете слуша история, не растат само уменията му за четене, да растат неговият мозък, емоции и мечти. Това, което започва в един квартал, се разпространява в бежанските лагери в Йордания, селата на Уганда, където велосипеди носят книги, и в градове в САЩ, където двуезични семейства адаптират модела за своите деца. До 2024 година We Love Reading достига над 60 държави, 4000 читателски кръгове и стотици хиляди деца, много от тях от маргинализирани или засегнати от конфликти общности. Инициативата е призната от ООН, Clinton Global Initiative и World Literacy Foundation. Но за нея най-важни не са наградите, а искрата в очите на едно дете, когато за първи път чуе история, която оживява. И през всичко това тя никога не изоставя науката. Тя все още изследва, преподава и публикува. Защото за нея науката и разказването на истории са свързани. И двете търсят обяснение. И двете ни свързват. И двете ни вдъхновяват. Ето какво тя знае сега. Ние не просто четем книги, ние засаждаме семена. Семена на въображение. Семена на емпатия. Семена на лидерство. Нейното пътуване от лабораторната пейка до глобалните читателски кръгове научава, че най-великите открития не се случват само под микроскопите. Те се случват, когато овластяваме другите. Те се случват в умовете и сърцата на следващото поколение. Изкри всяка история, прочетена на глас, е шанс да се промени един живот. И всеки от нас има потенциала да бъде тази искра.